Здравейте хора, днес ще покараме и Скандинавията. Ще откриваме малко с Frost Gaming BG. Сега сме запаркирали тук. Да тръгваме ли? Да. Както искаш. Не, карайте. Абе ще си минавам. Аз май тръгнах по-бързо и така че аз май ще пред теб. Няма значение. Ой, аз забравих сме на скорост. Да. Аз лагвам ли ти отзад? А? Добре. Това е Скандинавията. На мен много ми харесва. Надявам се и на вас да ви харесат епизодите на Скандинавията. Ще продължим да я откриваме, да разглеждаме градовете. Има нови фирми, както виждате, ИКА, Бохак. И има по-малко тонажи. Пак забравих сме на скорост. Май видяш, защото тръгна да ме изпреварваш. Аз съм 130, защото забравих сме на скорост. Добре, ама чакай да набера, защото сега ти ще ми избягаш много напред. Добре. То няма някакъв готин направен. Той и аз. Аз малко го погледах така. Що? Сега следващата ще се пром. Да. Сега тук ще се засиля. Аз достигнах 162. Не, аз за да ти стигна. Защото ти ми избяга нещо напред. Тук ограничението е 110 за автомобили. Да, ние не сме с автомобили, ние сме с камиони. Добре, чай, намалих малко така. Аз сега те гледам през седма камера карам. Да. За малко се забия в матинелата. Гледай как кара се. Карай вдясно. Така. Сега ще... как? С 169. Чакай, дай малко спирачка. Тук малко свърши пътя. Не чак толкова, да. Не чак до край да... ти сега ми изостана, нали? Чай ти чакай малко. Аз казах дай малко спирачка. Аз тръгнах да се изпреварвам отляво, а то изведнъж ми свършва пътя и те затякох сигурно. Да, по принцип нулата трябва да ти е фри камера. Това се казва нулева камера. Трябва да си я направиш там, че. Да. Сменяме на 10-то. Сега сигурно пак ти ще ме изпревариш, да? Добре. Виж тук отстрани минава влак. Да, Скандинавията е много хубаво.
Изпреварваш ли го? Да. Да. Мгм. Еми да. Да. Еми да, 75% е също доста. Тя иначе беше скъпа колкото играта, 17,50 май беше. Да, това е... Ето, гледай какъв готин мост има тук. Ти не си ли го пуснал? Аз лекичко съм го пуснал, е така, колко... Да не е без звук. Еми, са е с малко, защото са е с 19-18. А с MS или FPS? А, с 18. Еми, познай. Ей, аз забравих, пак сме на скорост, аз чуя, що дига само 150 моят камион. Добре, нека тъкмо да те стигне. А, трябва да заредя, аз в бензиностанцията забравих да заредя. Как е? И на мен е 12. Ти си нещо натиснал малко спирачката. Да, да, да. Еми аз те гледам отпред, че казват, да, и аз натиснах гъста. Да, тук има още едно такова. Ама само от едната страна. Да. Е, да. Да, бе, се пак караш по тя, по хубава магистрала. Караш с 200 сигурно там. Да. Ето, той има и коли. Сега тук сме вдясно. Ей, тук има кръгово в детелината. Те много хубаво са го измислили, гледай, кръгово в детелината. Аз не видях. Що пак е измислено хубаво, защото не спираш на 10 км пак да, да скораш, да набираш пак. Аз минах с 50. Тук има пак такова пункт за плащане, пак трябва да плащаш. Тук е магистралата, гледай колко е... Аз по магистралата, гледай пътя колко е готин тук. Да. Тук намаляй. Това е лек... Удари ли се? Нищо, карай. Това е легнал по полицай, само да ти кажа. Да. Тук тунел е много готин. Сега като влезеш... тук идва някакъв човек, внимавай. Аз ще му свирна. С Волво. Тук пак има кръгово. Ама такова малко. Малко пак си е такова. Аз си минавам. Ей така, малко. Пак ли? И тук пак има кръгово.
Те за всеки завой слагат кръгово. Ама защото вижте, че за в бъдеще ще има още пътища на там. Ей, ти къде дойде, а? Ти не се появи някъде. Ти се телепортира нещо. Аз пък ще изпреварвам тук. Ау. Сега тук става много лошо, трябва да ти изпревар. Айде де, а сега? А сега? Ударих се. Добре. Да. Да. И добре хора, това ще бъде всичко за този епизод. Може да харесате,